Днес ще ви разкажем за едно много специално преживяване. Едно много цветно преживяване. Шарено и вълшебно. В тази малка и уютна къщичка се случват чудеса. Това е бояджиина. Тук ще видим как се боядисват прежди и гайтани. Онези красиви вълнени шнурове, които се пришиват по дрехите, за да са здрави и красиви. До бояджиината винаги е имало гайтанджийска одая. Всичко е било свързано. В регионален етнографски музей на открито Етър е запазена традицията да се боядисват прежди с природни материали. Листа, кора, корени и цветове на растения и различни минерали. Сега кака Сабина ще ни покаже как се боядисва с листа от орех. Заедно с нея събрахме чудни зелени листа, които тя внимателно наряза и постави в меден съд, пълен с вода. После разпали огъня. Дълго се варяха ореховите листа, а кака Сабина ги бъркаше през цялото време. След като листата се сварят, те стават тъмно кафяви и това е цветът, с който ще боядисваме. След това кака Сабина прецеди отварата и я разпредели в няколко купички. Докато отварата изстива, кака Сабина се зае да приготвя фиксаторите. Фиксаторът помага цвета на боята да се задържи за влакното на преждата. Той може да е от стрит на прах, син или зелен камък, или от стипца. Стипцата се нарича още кристален камък, който като се стрие, става на бял прах. После кака Сабина разтвори фиксаторите в шишета, пълни с вода. Едно шише с зелен камък, едно с син камък и малко стипца в едно бурканче. Много е важно фиксаторите да се разтворят хубаво, за да стане цветът равномерен и боята да не избяга. Когато разтворите станаха готови, кака Сабина ги прехвърли в метални чаши, а във всяка една потопи по едно гранче прежда. Гранче се нарича снопче прежда, навито на колелце, а когато е на топка се казва кълбенце. Когато ги сложи на огъня, те си бяха все още бели. Кака Сабина търпеливо ги бъркаше с дървена пръчка, докато заврят. Постепенно цветът им се промени като по чудо. Те придобиха зелен, кафяв и бледо-жълт цвят. Интересното е, че от синия камък преждата се отцвети в зеленикаво, а от зеления камък в кафеникаво. Кака Сабина изплакна фиксираните гранчета с студена вода и започна същинското боядисване. Всяко гранче едно по едно беше сварено в ореховата отвара, а от ореховите листа станаха няколко вида цвят. Според вида на фиксатора, в който бяха потопени преждите, се получиха различни нюанси на кафявото. Ако направим извлек от частите на друго растение, ще се получат други цветове. Но дори и да повторите същата рецепта, както с ореховите листа, винаги цветовете и нюансите ще са различни. Природата никога не рисува еднакво. Накрая кака Сабина ни показа различни растения, които се използват за боядисване. Например, с корени на брош става оранжево до червено, а от люспи на крумит лук малко по-тъмно оранжево към кафяво. От дюлевите листа нежно-бежово, от кората на върба почти розово. Белият ръвнец отцветява в жълто.
липовият цвят кремово, а от листата на липата става прекрасно маслено зелено. А това червеникаво лилаво се получава от люспи на червен лук. Кака Сабина ни научи на нещо много важно. Цветът не е само боичкава водичка. Той се получава с търпение, грижа и много обич.